Здравейте, прекрасни хора! И ето, че настъпи денят, всъщност най-хубавия ден в месеца, в който си получавам пратката от Aquasource за нашата профилактика през месец януари. И така започваме с омегите ни. Как вижте как хубаво са опаковани, тъй като са стъклени шишенцата, за да не се изчупят при разнасянето от куриера. Моя любим крем Moonrise за женското ни здраве и за женските ни предизвикателства, за да можем да сме в един баланс. Грижа за очите имаме Aloe Fresh, Acidophilus, органичен витамин D, любимите ни органични водорасли в къщи, колаген с нова формула, още един Aloe Fresh, имаме и Flexibility, Bifidus комплекс, коензим, още един Aloe Fresh, храносмилателни ензими, вече свършвам мястото, където да ги слагам, коластра, отново любимата ни храна, органичните водорасли АФА и още един Bifidus комплекс. Използвам този клип, за да ви кажа, че този месец за България имаме един промо пакет, който се състои от следните продукти. Заплащаме 3 броя Aloe Fresh и получаваме Bifidus комплекс като подарък. Сега януари месец е изключително подходящ месец, за да можем така да изчистим червата от натрупаните коледни и новогодишни трапези. За да се възползвате от този пакет, обаче трябва да си имате личен номер към Aquasource. И така, това е нашата цяла профилактика за 3 жени в семейството, за мен, моята майка и моята баба. Ако имате нужда от съдействие, от насоки, консултация, всичко това е напълно безплатно, или повече информация за това как може да се добиете с личен номер, да закупите този прекрасен чудесен пакет, пишете ми, насреща съм. Благодаря ви!